използва такава ценност, която не може да се закупи с пари, нито пък да се замени с което и да било друго творение, е грях. Аз мисля, че това е най-големото престъпление, което може да се направи. Да, несъмнено, ако има правителство, което да съди по справедливост, тогава виновниците би трябвало да бъдат осъдени на смърт. Но да се върнем на въпроса с правилника на човека. Скъпи приятели, знайте добре, че всеки родител, който желае доброто на своето дете, е длъжен да намери правилника, указателя за работа с него. Защото децата наистина те са дар от Аллах за всички родители. На всеки е известно, че в живота на едно семейство да имат деца е като нещо задължително. Защото това е истинската радост за двамата. Детето е прекрасната надежда в живота им. То е лечебният крем, намаляващ страданията им в нужда. Наистина детето е богатството за своите родители на този свят. То е добрата надежда и разцъфтяващото се бъдещо цвете. Детето е надеждата на човечеството и бъдещият стълб на родителите и родината си. Затова, за да се запази същността на исляма в сърцата на децата ни, трябва да протегнем ръка към правилника, пътеводната книга, представена от техния и наш Създател Аллах, наричаща се Свещеният Коран. Какво представлява тази книга? Човечеството е достигнало до истината за Аллах по два пътя. Чрез книгата Коран и Керим, изпратена от него, и чрез пратеникът му, който се казва Мухаммад, Аллах да го благослови и смир да го дари. Тези два канала са свързани много добре и всички опити за разделянето им са неуспешни. Свещеният Коран, свален на човечеството чрез пратеникът на Аллах, Мухаммад, Аллах да го благослови и смир да го дари, до днес не е променен и съществува в оригиналния си вид. Аллах го е запазил поради тази причина още по времето на Мухаммад. Пълният му текст е бил записан на финикови листа върху кост и пергамент. Освен това, пратеникът на Аллах е имал хиляди последователи и два пъти в годината той лично участвал в ритуалите за четенето на свещения Коран пред Джебраил. Аллах спир да го дари. Някои учени неверници са смятали, че пратеника на Аллах е автор на свещеният Коран. Но не може да бъде доказано въз основа на човешките познания по това време. Да си зададем въпроса: възможно ли е някой живял през 7 век да е имал познание, съдържащи се в свещеният Коран? И най-вече, възможно ли е някой да опише толкова точно развитието на човешкият зародиш в майчината утроба, така безпогрешно, като знаем, че това нещо успя да направи науката едва през нашето столетие? Помислете си, Мухаммед,
изведнъж да напише книга толкова неочаквано. Книга, превъзхождаща по големина и литературните си качества прочитите арабски поети и оратори. Това е абсурд. Това подсказва, че пратеника на Аллах, Мухаммад, Аллах да го благослови и с мир да го дари, не е автор на Корана. Нима е възможно един неграмотен човек да се прояви като голям писател? Възможно ли е човек да описва природните явления без да допусне и най-малката грешка? Не, това не може да стане никога. Казахме вече, че човека няма такива качества. Възможностите му са ограничени. Сега разбираме, че твърденията на тези учени са безпочвени, а свещеният Коран е откровение от Аллах. Скъпи приятели, трябва да се научите, да научите и децата си на свещеният Коран. Пратеникът на Аллах казва: най-добрият от вас е този, който научи Корана и го разпространи. Да научиш детето си на свещеният Коран не е никак малко. Скъпи приятели, поради недоброто поведение на някои родители спрямо децата си, доста от младежите се срамуват да признаят, че са мюсюлмани. Защо ли? Защото те не познават религията си, принадлежността си. Когато им се зададе религиозен въпрос, те не могат да намерят отговор и тогава изпитват срам. Тогава срамът ги кара да се пазят от подобни въпроси. Точно тогава младежът несъзнателно се отдалечава от религията си, от Всевишният Аллах, който е негов сътворител. Когато младежът достигне тази степен на безверие, тогава той не може да види по-далеч от носа си. Да забравиш миналото си, корените си и се възползваш единствено от настоящето, на това живот не може да се каже. Когато едно дърво загуби корените си, то тогава е обречено на гибел. Такъв човек друго не го интересува, освен парите. В съзнанието му е залегнал единствено финансовият проблем. Ако младежът учи някъде, несъмнено полага големи усилия по време на учене. Но когато не познава същността на живота си, за какво е създаден, какъв е смисъла на неговия живот, къде ще пребивава след смъртта си, той започва да насочва знанията си в една единствена цел, а именно как да задоволи себе си. Полага грижи единствено за прехраната си или как да се облече по-добре с по-добри дрехи, в кой край на града да отиде, в коя дискотека да влезе и така нататък. Не е ли срамно да учиш 15 години единствено с намерението как да преживееш по-леко? Срамно. През целия си живот ставаш совалка от стаята до тоалетната и обратно. В този случай, ако си зададеш въпроса каква е разликата между животното и този човек, който пропилява един цял живот само за прехраната си, странно, няма да намериш разлика. И животното,
и човека гонят или живеят с една и съща цел. Колко жалко да си притежател на ум и да не се възползваш от него. Трябва да разберем, че това не е пътя, по който трябва да вървят младежите ни. Човешкият начин на живот е по-различен. Целта на човека